gush. Тамари, умрути, Тамари, умрути. Абе, сложи тогава тия зелените батерии. Умрути, Тамари, умрути, Тамари. Това не ще да снима, наче е свършила лентата. Не, то въобще не ще да загрее. Ами, наче е свършила лентата. Спирам до тук. Слуша, свети. Туалетната отсреща. Къде е туалетната? Ето. Сигурно на Мария блока. Това е... Визете обанче, да имате обанче нещо. Като постав. Това е туалетната. Моля, хашиш марихуана екстази, моля. Ефтино само при нас. Хашиш марихуана екстази. Нещо за подмяна на лутка. Трябва ли ви транспорт? Нещо марки, евро, франкове, всичко обменяме. Моля, моля. То шал не е ли от младини? Той е направил от бибини. Но аз не го нося, а и аз. Може ли си го нося? Е, сложи ли буркания горе? Купаем дубки, все какви! Аз му виках на това муфлон, пато скал до плафон. Плафон, да. Плафоньера. Ама аз виках като бърка, викам муфлон. Има и това шишевиш, когато ти дай, как съм си направил стойката. 16-26. Какво е справен, нали си я направил? Виж на това визиора му е цветен. Кой справен ли си направил стък? А? Да. Йей! Йей! Снимай си разписанието на автобусите, да го знаеш. Чули? Ходил ли си в къмпинг до Графски? Тук бе му на любания път. Тази сладкарница и едната вика. А ти знаеш какви мебели има в къмпинг Зографски? Ама това къмпинг Зографски вики не го знам какво. И изведнъж идва един таксиметър шофер и тя... Ето го хубаво, това е жирамо. Не, вие смяхте ли са пред нея? Ние толкова много се смяхме, че ни хвана срами, си оставихме пастите и излязохме. Ай ще покажеш как ход негър, да? Ма после, взимахте ли си?